Европа сутрин, след новините в 7.30, 105,6. Другото място, на което може и да ни слушате, за района на София. В студиото доцент Милен Михов, Обединени патриоти, ВМРО. Добро утро. Добро утро, добре заварили. Доцент Михов, вие сте част и от Комисията по отбрана. Започваме с тази тема, в крайна сметка, за отбранителните ни способности. Подкрепяте сделката за F-16. Предполагам, сте убедени напълно, че е добра за страната ни. Нямате никъде притеснения. Да, ние от ВМРО подкрепяме тази сделка, не защото министър на отбраната и министерството си е свършило добре работата, а защото този договор, трябва да кажем, не сделка, договор, междудържавен договор, дава отговор на много важни въпроси, които в последните години се задаваха. Задаваха се, необходимо ли е да имаме въздушни сили, силна армия. Мисля, че обществото вече е убедено, че в условията, в които живеем, ние се нуждаем от силни военно-въздушни сили и от силна армия. Задавахме се въпроса стар или нов самолет. Мисля, че обществото вече е убедено, че трябва да имаме много съвременна военно-въздушна, много съвременни военно-въздушни сили и в това число модерен, надежден, многоцелеви самолет. Задавахме си въпроса какъв да бъде този самолет, дали той трябва да изпълнява разнообразни задачи, многоцелеви, т.е. да води въздушен бой, да нанася поражение върху суша и море. Имаме вече такъв самолет. И той има всичко за тези много цели. И той има всички тези възможности да осъществява такива цели. И задавахме си въпроса как да се го доставим, така че да бъде гарантирано неговата доставка, въоръжение, обслужване и надеждна експлоатация в следващите 30 години. Имаме такъв контрагент, лицето на Съединените щати, които ни гарантират едно не само изпълнение на договора, но и поддръжка и експлоатация на този самолет в следващите 30 години. Много спекулации се вихрят. Тук несъмнено има и политическият елемент и мотив. Вие в комисията, в групата, евентуално, така, които имате интерес в насока отбрана, направихте ли си труда най-общо да калкулирате колко над тези 2 милиарда и малко над 100 милиона, ще ни излезне всичко, включително инфраструктура, включително до оборудването, което ще трябва да купуваме в процеса на войната? Трябва да кажем, че има едно така приблизително изчисление, това го казват военните специалисти, че разходите за едно въоръжение се разделят условно на две големи групи. Първата е разходи за придобиването, за закупуването. Тези 2 милиарда и малко над 100 милиона. И разходи за поддръжката на това съоръжение, въоръжение или техника, през целия жизнен цикъл, т.е. тогава, докато то може да бъде на въоръжение. И това съотношение е 30 към 70%. Т.е. ако заплатим хикс сума за придобиването, тя представлява 30% от сумарния разход за придобиване и използване. Така че ще има... За следващите 30 години. Точно така, за следващите 30 години. Да, ще има такива разходи. Разходи за привеждане на инфраструктурата, т.е. летищата, където ще оперират тези самолети, са за нужди. Притеснително ли е това, че компанията производител, американците, могат да стопират доставката, ако се издъниме някъде по инфраструктурата? Да, в договора има такава възможност той да бъде прекратен както от американска, така и от българска страна. При неизпълнение на условията на договора, аз мисля, че условното условие, плащането е изпълнено и няма такава сериозна опасност. Но трябва да кажа нещо друго, че какъвто и самолет да придобием в даден случай, независимо от това коя страна ще го достави, какъв ще бъде той, то необходимостта ние да модернизираме нашата инфраструктура, т.е. да модернизираме летище Граф Игнатиево и друго резервно летище, което трябва да има по условията на експлоатацията, са си наше задължение. Това е нещо, което е извън договора и което е разбираемо и необходимо. Всичко това ще забави ли модернизирането на другите ни войскови части, сухопътни, военноморски? Това е много важен въпрос и ясно е да отговорим на него. Не, даже ако така
разсъждаваме, това, че сега ще платим, макар и с усилия, макар и с така ревизия на бюджета, цялата сума за F-16, на практика освобождава бюджета от задължения по тази сделка в следващите 4-5 години, до 2023-2024 година. Да получаваме. Тоест, предвидените средства за следващата бюджетна година за другите два големи проекта, защото те не са единствени, проекта за модернизиране на военноморските и сухопътните сили, ще бъдат осигурени и техните средства няма къде да бъдат използвани, освен за реализирането на тези проекти. Така че това на практика дори способства за реализирането на тези проекти. Тази година няма да бъдат използвани тези предвидени средства, но тази година ние нямаме и готовност да сключим договори и да направим плащания по другите два проекта. Уверенията са ни, че до края на годината ще финализират преговорите и ще бъде подготвен договора за изграждането на два многоцелеви патрулни кораба за нуждите на военноморските сили, и в края на годината се очаква подписването на този договор, така че следващата бюджетна година ние ще можем да започнем плащанията по този проект и неговата реализация. Така иначе говорим за пари, немалко. Предстои така окончателно да разгледате финансирането на партиите с тези бюджетни ограничения и неограничени дарения, до които ще се стигне очевидно. Вие ще успеете ли да запазите, хайде така да го кажем, патриотичната си линия, която имате към момент и както я виждате към момент? Трябва да кажа, че ВМРО последните 30 години работи и с ограничени средства, и с възможности. Това не е толкова важно за нас, колкото важно за политическата система, многопартийната система и най-вече за правата на гражданите. Ветото на президента, вече ние заявихме от ВМРО, че споделяме аргументите на президента за, така, за даренията, които трябва, могат всъщност вече да получават партиите, което отваря нишата за възможности политическите партии да попадат под икономическа зависимост на една или друга фирма или корпорация, или външни сили да се намесят в вътрешната ни политика чрез финансиране на една или друга политическа партия. И ние вече заявихме, че ще подкрепим ветото на президента в тази му част. Още веднъж повтаряме, че трябва да се търси друг механизъм, който да създаде прозрачност, достатъчност и справедливост в финансирането на политическите партии. Кога и как ще го намерите обаче, защото ветото най-вероятно няма да мине. Това вече в комисия, мисля, че беше отворено. И сега гласуване второ и край. Ще заявяваме своята позиция и мисля, че общественото мнение е на наша страна. И неправителствени организации изявиха своето така позиция. Дебата предстои. Мисля, че ако ветото не мине, през есента, в следващата сесия, отново въпросът ще бъде повдигнат. До кога обаче ще бъдете обединени патриоти? Видяхме, че нещата си буксуват. И то от доста време. Сега и след събитията, свързани с Волен Сидеров, той сериозно иска коалиционен съвет. Кога, между другото, ще имате коалиционен съвет? Не мога да ви отговоря на този въпрос. Коалиционен съвет господин Сидеров предлага сега. Вие знаете и вашите зрители, че имаше много дълъг период от време, когато този коалиционен съвет се проваляше поради отсъствието, включително на господин Сидеров. Аз мисля, че промените в парламентарната група са в добра посока. Тя работи нормално, свиква се на заседание и тези, които участват в работата, мисля, че постигаме. Понякога различията се проявяват, но понякога се проявяват и общи съгласия. Така че доколко ще работим съвместно, е функция на волята и желанието на всеки един от участниците да работи с останалите. Не се ли зараждат идеи за, айде, за преформатиране? Някакво се говори отдавна, още след изборите
за Европейски парламент. Сега обаче те няма ли да тръгнат в някаква друга посока? Всеки има право да тръгва в посока, която смята, че е правилна. ВМРО винаги е подчертавала необходимостта от единство, съгласие и общо действие. Не заради самата власт, а заради това, че нашите избиратели, хората, които подкрепят Обединени патриоти, които виждат в това обединение своят проекция на своите политически възгледи, не виждат основания за разделени. Така че съгласието е наше знаме, ние поддържаме това съгласие, но то трябва да бъде подкрепено и от останалите партньори. Иначе казано, трябва да работите по начина, по който до момента, без да има преразпределение на начина, по който участвате. Ние не сме повдигали този въпрос. Решението за промяна на председателството на парламентарната група е продиктувано единствено и само от желанието тя да води нормален организационен и парламентарен живот, да заседава, да обсъжда дневния ред, да формулира позиции. Да, понякога по една точка имаме различни позиции, но това не е драма. Но важното е това да бъде обсъдено и там, където можем да постигнем общи действия, да ги постигаме. В повечето случаи ние нямаме различия и постигаме общи действия. Но когато не се явяваш на работа, когато не свикваш парламентарната група, когато така отсъстваш от важни решения, това пречи на всички. Най-вече на интересите на нашите избиратели и на българските граждани. Е, логично е да се преосмисли тогава това, такъв партньор. И направихме, така че... Толкова обаче е достатъчно ли? Ами, зависи от нашите партньори, дали възприемат това като някакъв удар, като някаква заплаха, като някаква агресия срещу атака, или възприемат това като начин да работим по-активно и по-делово. Трябва ли да има оставки във финансовото министерство заради НАП сега? Не мога да коментирам такъв въпрос. Все още информацията, която имаме в публичното пространство, е малко противоречива. Известията, че има заподозрян, са съпътствани с други информация, че едва ли механизъма, по който е осъществена тази атака, е извършена от този младеж. Така че все още това не е толкова ясно. Дали трябва да има оставки? Аз мисля, че оставките няма да решат проблема, но задължително въпросите за киберсигурността, за сигурността на базите данни, както на НАП, така и на други национални институции, е много важен проблем. И това трябва да бъде несъмнено един от приоритетите на управлението. Тук пак тази ситуация даде почва за поредни атаки към вашия министър, свързани като цяло с сигурността. От всякъде могат да се изнамерят аргументи, когато иска някой да бъде атакуван, но аз мисля, че въпросите за сигурността, примерно на базите данни на НАП, са преди всичко задължение на хората, които отговарят за това, и на финансовото министерство. Т.е. все пак е добре да се понесе политическа отговорност към момента. Още веднъж казах, това няма да реши проблема. Ние искаме, или по-точно моето мнение е, че трябва да видим реални действия за подобряване на сигурността на базите данни, както на НАП, така и на други институции, тъй като лични данни и много други данни, свързани с икономиката, с националната ни сигурност, трябва да бъдат надеждно защитени. Как това трябва да кажат специалистите и отговорните фактори? Ако е необходимо финансови средства за подобряване на кадровия състав, за осигуряване на технически възможности, софтуер или така нататък, те трябва да бъдат осигурени. Аз мисля, че бюджетът разполага с такива възможности. Сега, всъщност, разбрахме ли колко важна е НАП за държавата или не все още? Може би сега разбираме колко са важни базите данни, колко са важни защитата на
информацията, колко е важна така виртуалната държава, ако трябва да кажем, или онова, което съществува в дигиталното пространство. И мисля, че добрата страна на тази случка е това, че тази атака е един много силен предупредителен сигнал към всички институции, да кажем, че много институции оперират с лични данни, не само НАП, включително и фирми, включително и държавни учреждения, общини и т.н. Това е една много важна едно много важно предупреждение към всички, защото никой не е защитен. Колкото и да смятаме, че сме надежни, то постоянно технологията и развитието на този отрасъл създава условия и за пробиви на системата, така че извода, който трябва да направим, нещо, което е направено, постоянно трябва да се усъвършенства и това трябва да бъде една постоянна задача, постоянна политика, постоянна отговорност на всички институции, които оперират с лични данни, конфиденциална и фирмена или обществена информация. Благодаря ви, доцент Милен Михов. Обединени патриоти, ВМРО в Европа сутрин. А сега, колкото и да си мислим, че сме защитени, наблюдава се ръст на хепатит в последно време отново. И започва кампания за хепатит С. Ще има и безплатни прегледи, но повече сега от Теодора Тотева. Теди, добро утро. Добро утро. Да, така е. Започва кампания за безплатно изследване на хепатит С. Кампанията се нарича да открием липсващите 69 000, а целта всъщност е откриването на заразените от хепатит С. В рамките на инициативата, която ще се проведе до края на месец август, ще се извършват безплатни изследвания в Университетска многопрофилна болница Свети Иван Рилски, но повече по темата ще разговаряме с председателя на Българското дружество по гастроентерология, професор Красимир Антонов. Добро утро! Добро утро! Кажете, професор Антонов, повече за целите на самата кампания. Световната здравна организация поставила една цел 2030 година 90% от хората инфектирани с хепатит С да бъдат диагностицирани и 80% да бъдат лекувани. В изпълнение на тази задача, ние като отговорни лекари, загрижени за здравето на нашите съграждани, започваме кампания за безплатно изследване на всички граждани между 39 и 64 годишна възраст за хепатит С. Защо тази група? Защото тази група най-често е обект на инфектиране преди 89-та година, когато е открит този вирус. Рисковите групи са също много важни и те по никакъв начин няма да бъдат изключени в кампаниите, но те малко или много са обект на други програми. Затова нашата цел е да дадем възможност на всички граждани в този диапазон да могат, стига да се съмняват, че могат да са инфектирани с този вирус и искат да се изследват, да се изследват безплатно. Мога да уверя, че всички, които бъдат позитивни, веднага ще бъдат консултирани и веднага, съответно, ако се налага, ще бъдат диагностицирани и лекувани. По данни, 77 000 българи всъщност страдат от хепатит С, като 90% от тях не подозират за самата болест. Това е така и затова прави тази инфекция изключително поварна. Без да информираме населението, без да го предупредим за тази инфекция, на практика ние няма да можем да открием тези 69 000 пациента. Защото в продължение на години инфекцията потича безсимптомно и когато човек е на хубава възраст, когато се пенсионира, почва да се оплаква, идва при нас и ни установяваме напреднала болест, цироза, не най-божия рак на черния дроб. А Националната здравноосигурителна каса поема ли лечението и кой отговаря за него? Националната здравноосигурителна каса поема 100% лечението на здравноосигурените. Аз мога само да кажа добри думи за нашата Националноосигурителна каса. Винаги тя е била в унисон с най-съвременните тенденции в диагностиката и лечението. Защото тя, освен че покрива лечението 100%, което е доста скъпо, тя покрива и цялата диагностика, което позволява на гражданите, здравноосигурените, действително да получат на световно ниво и диагностика, и лечение.
това отношение ние действително може да се похвалим с много добри постижения. Данните, които бяха изнесени от Националната здравна каса, че ефектът на терапията, която е за хепатит в момента в България, е достигнал 99,4%. Ние почти сме 100%. Това означава изключително точна диагностика, изключително добро лечение, последяване на пациентите, т.е. грижи на световно ниво. Това, което ни достига, точно те е 69 000 наши съграждани, които ние ги знаем, които можем да ги излекуваме. И затова е тази програма, не само тази програма. Тя никой път няма да бъде спряна. Ще има следващи програми, защото това е нашата цел. Това е целта на Световната здравна организация и ние сме част от света и това трябва да го направим. Кои са заразените и рисковите групи и кога се очаква всъщност да има такава по-солидна, да речем, държавна програма? Рисковите групи са добре дефинирани. Хора, които са използвали и използват венозни наркотици, затворници, хора, които са инфектирани с ХИВ, вируса на СПИН, и хора, обикновено са мъже, които практикуват секс с мъже. Това са основните рискови групи. Към тях трябва да се добавят и такива състояния, каквито хрониодиализа, болест хемофилия, таласемия, лимфоми, където много често се установява наличието на хепатит С, защото самия хепатит С може да провокира появата на тези заболявания. Това са рисковите групи. Това, което трябва да кажа, че огромната част от хората, които до сега сме лекували и лекуваме, са над 54 годишна възраст, което означава, че това са хора, които не влизат в тези рискови групи. Това са хора от общата популация, които са били инфектирани точно в миналото, най-често преди 89-та година. Точно тази група до сега не е била обект на изследване, на скрининг. И нашето желание е точно тази група да бъде за нейното изследване, скриниране бъде в пакета на общо практикуващите лекари. Аз съм убеден, че Националната здравна каса ще се слуша в тези наши желания. Естествено, без организация от страна на държавата и програма написана ясно, точно, нали, това няма как да стане. Но съм убеден, че с общи усилия ще достигнем тази цел. Кои са и другите вид типове хепатити, освен хепатит С? Това са хепатит Б. Също е много. Това е най-разпространената инфекция на практика от вирусните хепатити. 300 милиона хора в света са инфектирани с хепатит Б. За България около 3,5-5%, зависимо от личните данни. Проблема при хепатит Б е, че терапията не е толкова успешна, както при хепатит С. Ние там потискаме инфекцията, оздравява черния дроб, но не можем да елиминираме инфекцията и обикновено нашите пациенти са на терапия за цял живот. Но терапията и лекува. Така че някакси там положението е стабилизирано. И затова и целта на Световната здравна организация тези хора също да бъдат обхванати от 80% от лечение. Предстои голямата битка как да се ерадикира вирус. Другата инфекция е делта вируса, което се добавя към Б-хепатит. Това е най-тежката инфекция. Там нещата са много по-драматични, тъй като реална терапия в момента нямаме. И остават другите два вируса, хепатит А, с известен на всички мръсните лице, и хепатита, който е също остър хепатит, който напоследък, тъй като почнахме да го изследваме, все повече го дистанцираме. Но това са остри инфекции. Докато първите три са хронични инфекции, които предизвикат чернодробна болест, цироза, рак на черния дроб. В летния сезон има бум на хепатит по морето. Как да се предпазим? На какво се дължи това? Аз мисля, че трябва да се обърнете към друга инстанция, защото те са ревними по тези данни. Но това, което човек трябва да знае, е да си мие ръцете и естествено водата, която той пие, да е със сигурен източник. Това мога да посъветвам моите съграждани. Благодаря ви. Това беше професор Красимир Антонов, председател на Българското дружество по гастроентерология, с когото разговаряхме за хепатит С и видовете хепатити. Всеки, който иска и желае, може да се изследва в рамките на инициативата в многопрофилна университетска болница Свети Иван Рилски всеки ден от 8 до 14 часа до края на август. Благодаря ви, Теодора Татева, и новините.